Добре. Кво ста? Как е, ко правите? Региона? Плевен, Ловеч, селата? Коста? Варна? Троян? София? Абе, да питам, преди в Люлин път в София имаше един кънчо. Де се загуби, бе? Ама го вида, де се загуби, бе? Един кънчо имаше в Люлин път, де всички са гавреха и го снимаха. Да ви питам от Люлин път, които сте. А? Къде го, бе? Къде го? Той имаше един кънчо, всички един къню му викаха, а? Де го тос, бе? Се загуби, а? Ох, загуби се. Цялото 97 соло, брате ми от Динови, се гавреше с него. Абе, къде го то скънчо, бе? А? Къню всички демо викаха, къню, а? Де го, бе? Ми ви къде сте, бе? Мишоци. Всички, дето се подигравахте. Тоест с мене, а? В Люлин 5. Уния години ученическите. Къде сте, бе? Бе в 543 блок. Точно до училището. Къню. Ай сега вида кънчовците. Къде сте, бе? А? Кънчовци. Пънчовци. Ба, гледам в интернет, много престъпност има там в този Люлин. Какво правите там, бе, хора? Какви са побои ще стават? Какво чудо е, бе? За какво се разправяте с такива простоти, бе? Не си заслужава. Гледайте си живота, радвайте се на живота. Там в този Люлин. Кенчо, а? Много глупави писета бяхте. Къню, а? Къде го, че се загуби, бе? Излезеш навънка на въздух, колко е хубаво. Стига като си поемаш въздух, да не те болят дробовете само. Кънчо, де го този, бе? Аз се подиграхте само с мене. А? Някой да ме чува от Люлин, загубен, кънчовците.